Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ади и това е подредба, която ще направя, свързана с това каква професия е най-подходяща за мен. Това ще бъде прогноза избор. Вариант номер 1 е колодата на Rider-Waite и вариант номер 2 е колодата на 78 врати. Пак повтарям въпроса, коя е професията, която е най-подходяща за мен. Имате право на два избора и ще преминем към прогнозата. Така да започнем с вариант номер 1. Коя професия е най-подходяща за вас, за всички вас, които избрахте вариант номер 1? В момента ми се струва, че хората, които избраха този вариант, са безработни или пък се чудят точно каква професия, къде биха се чувствали най-добре, най-свободни, коя е професията за тях. За вас тук се падат три големи аркана, което е интересно. Каква е професия? Професия, която можете да ползвате вашата интуиция, в която много е възможно тук да нещо да е свързано с писане, с вашето образование, но по-скоро нещо свързано с това да помагате на хората, да бъде професията ви благородна. Да използвате знанието си от предишни животи. Тук Висшата жрица, тя е много силна карта, но тук говори не само за това, че трябва да ползвате вашата интуиция, но вие имате познанията за професията, която евентуално ще започнете от предишни животи. Вие си носите познанията, носите си знанията за професията, която ще започнете. По някакъв начин с книги е много добре да се захванете, с писане. Нещо, което изисква да повече да мълчите и да творите. Да пишете, примерно, да сте писатели. Също така ми се струва професия, която изисква наистина мълчание, тайност и свързана с това да пътувате, да опознавате нови култури и да изпъкнете професия, в която да сте вие водачът, вие да сте лидерът, да сте ръководителят. И да пътувате. Професия, в която ще пътувате. Това е така сякаш картата колесница, която да управлявате, да сте менеджери най-вероятно, или пък да сте самостоятелни в професията си. Т.е. да няма други, да не работите с други хора, а вие сам да си работите независимо от пола. И да се чувствате водещи в професията си. Най-вероятно ще пътувате. Това ще бъде свързано по някакъв начин. Пажата на пентаклите трябва да учите. Ще искате професия и работа, в която трябва непрекъснато да се обучавате, да ходите на курсове, непрестанно да четете и да учите. Ето тези тук две карти говорят за това, че вие в професията трябва непрекъснато да четете, да се усъвършенствате. Не можете да стоите на едно място. Дяволът говори за това, че е възможно, когато започнете работата, да се пристрастите към нея и да се превърнете в работохолици. Но тя е творческа енергия всъщност. Така не е само
така да се маниачиш по нещо, защото тяло е такава енергия, в която човек се маниачава. И е възможно наистина професията, която да започнете да ви е като страст. Наистина да се пристрастите към нея и най-вероятно ще бъде свързана така с много избори, с правене на избори, с творческа енергия, в сферата на фантастиката, в сферата на творчеството, на киното. Седмица чай също е така много подходяща за киноиндустрия, за актьорско майсторство. Така че тук е твърде възможно наистина да се въплащавате в различни роли. И това тук всъщност ученето на ролите. Така че тук ми се струва много подходящо за актьорско майсторство, някъде където можеш да проявиш творчество, фантазия, учене, страст и непрекъснато усъвършенстване. Глупакът също така е, може да се превъплащава в роли, в комедийни роли. Така че ми се струва тук много добра професия би била актьорската професия, тази театралната професия, която се изисква да се превъплащавате в най-различни роли. Това смятам аз по тези карти, за тези, които избраха вариант номер едно. Да видим за тези, които избраха вариант номер две, коя е професията, която ще им подхожда. И тук пак се падна. Тройка чаши на карта на цепене, нещо свързано с мода, с индустрия, с продажби, с комуникации, където има много жени, където има така фризьорски услуги, бюти услугите, козметичните услуги, шивашки услуги. Така че тук тройка чаши много си кореспондира или пък показва, че много ще се забавлявате и ще работите с много жени. Там, където има много жени, ще се чувствате добре. Ще си говорите, ще си комуникирате. Седмица Пентакли говори за това, че ще влагате много труд в работата, в която започвате с десетка жезли. То говори за строг професионализъм, за много консервативно поведение, за бизнес. Ще влагате много труд и постоянство в професията си. Възможно е наистина да се нагървате с страшно много работа в професията, която ще започнете и да давате всичко от себе си и да ви претоварват. Вие сте готови да се претоварвате в работата. Вие давате всичко от себе си. С глупакът е възможно да пътувате. Да пътувате, работата ви да е свързана по някакъв начин с пътуване, с нови нестандартни идеи. Възможно е също така да работите с ваш приятел. Нещо, което е ново за вас. Нещо, което е тотално, тотално ново. И тук става въпрос... Интересно мина ми през главата часовникар, защото видях тук човекът, който е държи часовник. Но и тук ми се струва, че хората, които избраха вариант номер 2, сякаш искат тотално да сменят професията, в която се намират, в която работят. И сякаш може би сте безработни. Защото имаме тук десетка жезли, отива към нулата, към глупака, така че тук най-вероятно вие сте безработни и ще ви се наложи да смените професията си тотално, да я така. Тук има и разкъсване на договори, съдебни институции, съд, караници, спорове. Така че тук най-вероятно не показва точно каква ще бъде сферата, в която, коя ще бъде най-добрата професия за вас. По-скоро ми се струва, че тук показва самата ситуация, в която се намирате. Мисля, че тук много хора са безработни и тотално трябва да започнат на чисто, на ново. Защото са останали без работа. И смъртта, и справедливостта ми се струва, че за това говорят. Определено сте или сте съкратени, или просто сте си тръгнали. Просто сте се ядосали, хванали сте си шапката и сте си тръгнали. Това е
моето виждане по вариант номер 2. Надявам се да ви е харесала подредбата. Благодаря, че останахте до края. Ще се видим много скоро в следващото видео.